Кажи трите имена на другия. Стоян Димов Сейменски. Лора Крумова Найденова. Какво те описва с една дума? Готвач. Веселяк. А с един жест? Кой кого слуша? Слушаме се взаимно. Двамата се слушаме взаимно. Най-големият ви гаф в кухнята? Един кейк с банани. Загорихме едно голямо количество лук. Ванилия или канела? Ванилия. Канела. Чубрица или риган? И риган, и чубрица. Чубрица. Червен или черен пипер? Черен пипер. Кое ти е любимото българско ястие? Мусака. Капама. А чуждо? Доста са. Чили кон карне. Кое ястие е било най-голямото ти предизвикателство за приготвяне? Шоколадово суфле. Спаначено суфле. Какво е общото между спорта и готвенето? Дисциплина. Адреналина. Бойко Борисов или Меглена Кунева? Политика. Бойко Борисов. Мерил Стрип или Барбара Стрейзанд? Мерил. Мерил Стрип. Моника Белучи или Джулия Робъртс? Джулия Робъртс. Моника Белучи. Пачино или Де Ниро? Робърт Де Ниро. Ал Пачино. Американско или европейско кино? Американско. За или против пълната забрана за тютюнопушене? За. Не пушач съм. Против. За или против България в еврозоната? За. За или против зелената зона в София? За. Филм, който оставил най-трайният отпечатък в съзнанието ти? Парфюмът историята на един убиец. Смело сърце с Мел Гибсън. А книга? Яш, моли се и обичай. Празнолуние. Коя е песента, която винаги си пускаш, като си в кофти настроение? Ерос Рамацоти. Не знам точното име. Seek and Destroy на Металика. А коя си пускаш, когато ти е много готино? Няма такава. Master of Puppets. Пак на Металика. Защо любовта на мъжа минава през стомаха? Обичаме да хапваме повече. Не съм сигурна. Защо жените обичат мъже, които могат да готвят? Защото сега е модерно. Защото е модерно и готино. Пресни или консервирани люти чушки? Много люти Пресни. чушки. Кой според теб е най-големият афродизиак? Аромата. Няма такъв. Какво хапваш след секс? Не ям. Сладко. Какво правиш, когато не готвиш? Мисля какво ще сготвя. Спортувам. С коя храна прегрешаваш най-често? Шоколад и сладолет. С месото. Кое е най-странното нещо, което си опитвал? Крокодилско. Морски терлеж. Кое е перфектното ястие за романтична вечеря? Телешки стек. Да няма вечеря. Колко продължава перфектният полов акт? Различно. Зависи. По какво си приличат храната и сексът? Насладата. И двете доставят огромно удоволствие. Секс за една нощ или любов за цял живот? Любовта. Любов за цял живот. С кое се пости по-трудно? С храна или с секс? С храна. Секс. С какво българката е повече от другите жени? Чаровна и интелигентна. Това е спорно. А българинът? Симпатяга. Това също. Френска лучена супа или шкембе чорба? Шкембе чорба. Не харесвам шкембе. Най-ароматният спомен от детството ти? Картофена супа. Крем карамел. Как мирише свободата? Нямам представа. На маргаритки. Какъв искаше да станеш, като пораснеш? Баскетболистка. Футболист. Какво може да те изкара от нерви? Всичко. Лъжата. В какво вярваш? В себе си. В амбицията. За какво мечтаеш? За много пътешествия. За собствен ресторант. На кого би дал златен скункс? Не един. Тук обаче не мога да ти отговоря. Кажи нещо за господарите. Готеница. Гледайте Бон апети. А сега нещо за финал. Кулинарията е удоволствие. Вие гледате Господарен ефир.